Майстор на стенописа, мозайката и илюстрацията. Монументален, плътен и живописен. Философия на живот, разказана с четка. Гледайте документалния филм за художника Йоан Левиев «Сантиментално пътешествие». Петък от 17:15 по БНТ 2. Сбъднатата мечта на България. Един човек повежда един отбор по пътя на славата. Как надеждата става реалност? Годината е 1994. Треньорът е Димитър Пенев. Гледайте «Американска мечта», произведено в България. Петък от 19 часа по БНТ 2. Живот, изпълнен с обрати. Свидетел на разпадането на три империи. Патриот, успял да съхрани духа на българското възраждане до наши дни. Музиковед, композитор, педагог и диригент. Гледайте филма за патриарха на българската църковна музика Петър Динев «Служение». Събота от 18:45 по БНТ 2.